Но не отговорихте точно какво означава морала в политиката. Морала в политиката означава да се води баланс на интересите на всички, а не само на тие, които са забогатели. Ето просто. Защото народа е 90 на 100, а много богаташи са 5 на 100. И други, които преживяват към тях още 5 на 100, а останалото... И че ние нямаме друг изход. Оформили се два лагера, освен суровините на Съветския съюз и пазарите на Съветския съюз. Ако трябваше да бъда пълен идиот да не разбера тая елементарна истина, която за съжаление не се разбрал Червенко. Той предлагаше България да се развива в селското стопанство. И нищо повече. И преработвателната промишленост. А България взема друго направление. 70 на 100. От износа на България беха електроника и машиностроение. И 30 на 100. Селско стопанство, лека промишленост и суровини. Ето виждате какъв коренно изменение в структурата икономическа, политическа и социална настъпи в България. Нямаше банка в света, която ако се обърнехме, да ни даде кредит. Молеха ни да взимаме кредити, защото те знаеха, че имаме резервни златен, не пипнат. Само за сребро нямахме, защото електрониката гълташе много сребро. Но злато има, златен резерв имаме. И имаме 2 милиарда вложения в други банки. Те виждаха жизненото равнище как расте в България. България хранеше селското стопанство хранеше 2 Българи. Некои имаха по-развита икономика. Например, една Чехословакия беше на 4-то място, а по време на социализъм отиде на 14-то място. България беше на предпоследно място. След нас беше само Албания. А отидоме на 2-ро място. По икономически потенциал, по развитие и станаме средноевропейска страна. В областта на икономиката, на социалната политика, на духовната политика и така нататък. Да кажат 2 милиарда, които беха внесени в чуждестранни банки, 2 милиарда долари, които беха внесени в чуждестранни банки. Защо ги окрадоха? Аз си ги внесох. Създадох валутен резерв на страната. 2 милиарда лева. Цялото злато забраних да се изнася. Създадоме златния фонд. И така нататък. А кой го така че имаме огромен резерв. Да разбирам ли, че упреквате тогавашното ръководство на БСП? Да. Луканов, правителството на Луканов, двете правителства на Луканов и всички останали. Мен постоянно ме заплашват. Аз искам да занимавам обществото с мене си. Не ви ли е известно това? Аз поведох борбата против Луканов. А какво ви е казвал? Той идва на един разговор. След като бях освободен, да ме предупреждава да мълча, да не говоря, да не се срещам с хора, само с роднините. България застана в центъра на политиката за разведряване на Балканите. Защо? Защото аз приложих не класов принцип на общуване с балканските страни, а баланса на интересите. И нямаше никакви трудности. Неотдавна аз дадох едно интервю за турската телевизия. И там съобщих, че Демирел при своето посещение в България заяви, че в България турци няма. А има мохамедани туркоязичници и мохамедани българоязичници. Но това беше и нашата теза. И лично моята теза. Аз бях в конфликт с Кручов. Аз бях в конфликт с Брежнев. Да не говорим с Горбачов. По всички въпроси, с които не съм бил съгласен. По всички въпроси. Няма въпрос, по който аз да не съм спорял с него. За това ли направихте Брежнев 3 пъти герой на България? А направихме го, защото той даде пари. Например, ние беме 3 страни.
Това беше България, Унгария и Румъния, които водеха борба за повишаване цените на селскостопанските произведения. Обаче Унгария се отказа. Румъния обещава, па не изпълнява. Останахме ние. И аз отидох при Брежнев, викам, другарю Брежнев, вие направите така, че Румъния и Чехословакия и Унгария, собствено, извинявам се, почти се отказаха да се борят. Останахме ние. Аз мога да ви уверя, че на всяка среща, където се разглеждат икономически въпроси, аз ще поставям въпроса за цената на селското стопанство. Даде 400 милиона всяка година и се реши въпроса.